Здравейте! Преди малко на лично съобщение ми писа един татко, който всъщност е плащал издръжка, след като са се разделили с приятелката му, не са имали брак. Водил е детето на лекар, на почивки, плащал е всеки месец, е давал на майката пари за това дете, за дрехи, за всичко. Само че проблема тук е, че той ги е давал на ръка и няма абсолютно никакво доказателство, че всъщност той наистина е давал пари за това дете. Онзи ден му е приключило делото, упражняването на родителските права и издръжка са спечелени от майката и тя го осъдила за издръжка за минал период. И в съда е казала, че той до момента не е давал една стотинка за това дете. Изпрати ми няколко снимки на касови бележки и на такива, но те не важат съда. Така че, един съвет. Ако сте се разделили и искате да плащате издръжка, то всъщност вие трябва наистина да плащате издръжка, но за да може да бъде доказуемо и да не бъдете осъдени да плащате издръжка с заден период, вие трябва издръжката да я превеждате по банковата сметка на майката, като в основанието да пишете издръжка за текущия месец. Можете също така да използвате услугите на Български пощи с пощенски запис или на Еконт и на Спиди, като преведете пари, но е много важно в основанието да пише, че вие плащате издръжка за текущия месец. Защото се получават точно такива неща и това не е единичен случай. Този татко е плащал издръжка, купувал е лекарства, давал е повече пари, но ги е давал на ръка. А майката в съда твърди, че той не е давал стотинка. Аз съм минал през това, аз се опарих от това, така че го знам от опит. Плащайте издръжка по банков път и в основанието задължително пишете издръжка за текущ месец. Това е.